Здравейте хора, днес ще играя SIope. И да, много точки. Да, yes. И започваме. Добре, ще пусна отново играта. Ще спрея на пауза какво. Добре, играта тръгна. Сега ще покажа моето топчето. Аз имам Facebook. Това е бъдам, как се казва. И това да радах. Ютуб имам. Зарче. И някакви други топчета. Това е от сега ми се пада. И ще видим сега. Какво ще ми се падне. Уоу. Сега ви... Добре, имаме още един опит. Бразилия! Yes! Бразилия ми се падна. Оу, е. Бразилия. С Бразилия ще... Пак се убих. Това съм на Бразилия на игра. Пак ще спръвам пауза клипа. Добре, игра се тръгна пак. Пак ще се опитам да се забраздили, да е. И пак, бе, това ми става. Започвам този път. Да не се проверя. Пак. Пак. Този път няма да се проверя. Не знам. Още сега не знам. Може пак по-хоро. Пак се проверя. Това е много гадно. Това е много хоро гадно. О, ново топче! Падна ми се ново топче. Yes. Добре. Къде е ново топче? Сигурно трябваше да гледам реклама за него. Добре, вижте какво топче ми се падна. Ок. Йес. Ай, пак не рекламам, дали хора пак ще спрям. Хора, падна ми се много яко топче. Ще играм с ним. Сега, ще видим дали е толкова добро. Ай, Бразилия. Това гори. Това е много яко. Нееееее, провалих. Много гадно. Пропуснах колко, видяхте колко много диаманти. Още малко и ще победя. Добри! Yes! О! Ще гледам реклама и ще го взема. Добре хора, ще спра на пауза. Ето хора. Най-якото топче. За мен. Сега искам да го видя. Ето го. Оооо! Вау! Много яки топчета. Да. И хора, може да гледате един друг клип. Аз видях оттам играта. Казва се Борис Неймар. Като напишете
тази игра, как се казва, и ще ви излезе там една снимка на един мой приятел и ви цъкате там и ще ги видите играта. Може и вирате, но ви може и вира си да свалите. Добре хора, надявам се да ви хареса клипа, ако така дайте един лайк, абонирайте се за моя канал и чао!